Поредната мрежа на извир пясъчник. Майка ви букуци, да е ба! Чао, е така с ръцете. Наш. Това ще ми спрежи тече. Дай ножа, ба. Ножа ми някой дол. Чао, че го държа в жертва. Наш, дай ножа. Голяма мрежа. Много е дълга, бе. Бази на камара. Ах, ти кога, ми ще я пазе, бай ме. Какво ще направя? Сега ще виж как гори. Няма тук плича храсти, където. Друго ни проверявайте. И ние пуши, и ние пуши. Чакай, момчета, как тук. Дърпаш това и аз се спускам мрежата.